по процедура трябва да се изчакат 24 часа след последния взрив, преди екипите да влязат в складовата база. Там все още гори силен пожар. Не е засегнат склада, в който се съхраняват 2 тона тротилов еквивалент. Дрон продължава да облита района, за да проследи МВР кога ще приключат взривовете. От това зависи кога местните ще се върнат по домовете си. Очаква се хеликоптер. Ако е възможно да облива склада, който все още не е засегнат от пожара, 3 джипа на военна полиция тип Пустиня котка влязоха на мястото на взривовете в склада за фойерверки на край гара Елин Пелин. Военнослужащите със специализирана техника и водоноски помагаха през цялата нощ за преодоляването на последиците от взривовете. Всичко, което чухме сега, ще коментираме в студиото с Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията. Здравейте! Здравейте! И с Красимир Петров, полковник от запаса, експерт по боеприпаси. Здравейте на вас, господин Петров! Здравейте! Господин Безлов, дайте да започнем от вас. Чухме общо взето как стои ситуацията към тази сутрин. Развитието е неприятно. Очакваме още 2 души, които са в неизвестност. Може би ще има още смъртни случаи. Какво ви прави впечатление на вас до тук? Ами, як си повторяемост в края на юли. Миналата година, ако си спомняте, имаше един подобен инцидент в Карнобат, на складове за муниции на господин Гебрев, което горе-долу се впадна с 22-а година подобен взрив. И разбира се, такива стари случаи, като примерно взривовете в Челопечене, които бяха муниции, стари муниции, които се чуваха в цяла София. Тогава в крайна сметка не стана ясно каква е причината. Сега също възникват различни въпроси от типа, нали, спазани са всички правила за построяването на този склад, който очевидно е рисков, близко до населени места. И още нямаме почти никаква информация какво се е случило вътре. Едва след като започне разследването, вероятно нещата станат по-ясни. Собственикът, медиите съобщаваха, че нали, е коментирал, че склада има камери, много модерна противопожарна система. Директора на Национална полиция коментира, че е правена проверка преди няколко месеца и всичко е било нормално. Така че основният въпрос, който възниква, е какви са причините, за което в момента много малко може да говорим. Надяваме се скоро да има информация. Господин Петров, вие сте експерт по боеприпаси. Кажете ни, каква е разликата между фойерверките и бойните боеприпаси? На първо четене оставаме с впечатление, че фойерверките би трябвало да гръмят, така да се каже, доста по-леко. Въпреки това, кадрите, които видяхме от вчера, изглеждаха направо плашещи. Нещата стоят така. Боеприпасите са снарядени с силни взривни вещества и при взривяване летят много надалече, докато фойерверките са заредени само с черен барут и различни компоненти, които им придават различен цвят. Там стронци, магнезий и са значително и по-малки по мощност, така че действително има такава разлика. Разкажете ни колко са опасни, възможно ли да продължат тези взривове и най-вече какво ще се случи, ако, не дай си Боже, пожарът стигне до този склад, в който има 2 тона тротилов еквивалент. Доколкото аз имам информация, включително от тази сутрин, 6-тия склад, който не е гръмнал, няма около него горяща площ. За сега се счита, че той е не гърми, няма такова действие. И заради това и хеликоптера, който дойде, обикаля над него, за да, ако е необходимо, да го полее с вода, да не продължат гръмовете. Господин Безлов, кой отговаря за контрола на този тип складове в страната? Те под същата регулация, каквато са складовете, съдържащи боеприпаси,
ли са или, или има някакъв друг ред? Значи аз не съм експерт по стандартите. Значи те са по един и същи правилник и за тях отговарят служба контрол на опасните средства към МВР. Докато за военните складове, които са собственост на българската армия, си отговарят съответните служби. Вие нещо да допълните имате ли, господин Безов? Да, КОСЕ, нали, коментирах и вчера, че са правили проверки. Сега при складовете, които са на производителите, КОСЕ също има, производители на муниции, също има отговорности на жертвата. Господин Петров, разкажете ни как си представяте, как може да се самозапали един такъв вид фойерверк, въобще такъв вид боеприпас? Малко е трудно да си представи човек в главата, който е далеч от тази тема, че е възможно просто докато си седят паркирани, оставени в един склад, те да се самозапалят. Как е възможно това? Значи тук нещата стоят по-различно. Аз имам информация, че нещата са започнали, когато доцента от Минно-геоложкия университет е пристигнал с един бус да вземе от складовете някакви фойерверки, защото имало заря да прави някъде. Другото, което пристигнало е синът на собственика, който е докарал момичето. Доколкото разбраха, тя не работи там. В момента, в който са приготвени боеприпасите за зарята, е станал инцидента. Тоест, това става в помещение, което не е склад, не е където се намира. Можете ли да кажете, откъде имате тази информация? Ами, длъжен съм да имам, аз съм професионалист в тази област. Тоест, възможно ли да ни кажете, за да може да задаваме въпроси към властите? Значи тази информация имам от мой приятел, който снощи беше на взрива, участвал в обстрелването и той е един от хората, който е влязал с пустинната котка, с бронежилетка и каска вътре в района. Твърде интересна тази информация, господин Безлов. Може ли да я коментираме? Не, и то да я коментираме на фона на... разбира се, не мислиш ще да правим спекулации, господин Безлов, но все пак има вече съобщения в социалните мрежи, съмнения за умишлен палеж. Възможно ли това се случи? Особено на фона на, как да кажа, вчерашните някои разкрития, свързани отново с руски служби. Споменахте миналата година в складовете на Гебрев. Твърде, как да кажа, прилики има в ситуацията. Да, ще има теории на конспирациите със сигурност, но това, което чуваме, че нали, вероятно е по някакъв начин е нарушена... Да. Да, изкажете после. Но, вероятно, по някакъв начин е нарушена така, процедурите за безопасност. И това, доколкото разбирам, казва господина. Не знам, тази информация не се е появяла до сега в медиите. За собственика на склада, за човек, който е взел пиротехнически средства, с които е се канал да прави заря някъде на някакво празненство. Така, възможно е да това да е причината. Това, което разбрахме, че все пак всичко това би трябвало да се види от камерите, които фирмата твърди, че има навсякъде. Добре, прекъсваме за малко разговора в студиото. Моля ви и двамата да останете тук. Ще продължим разговора. Преди това обаче отиваме на живо при Румен Бахов, който е на място, да го чуем какво има да ни каже той. Руков от Елин Пелин. Чухте, ситуацията се нормализира. Сега обаче с най-важната актуална информация от преди малко. Пожарът в логистичния център Ел Владян. Няма пострадали сред работещите в базата на място и в момента са екипи на дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Временно приемат на стоки и доставките от базата към търговската мрежа са преустановени. Продължаваме да следим ситуацията. Сега се връщаме в студиото с Тихомир Безлов и Красимир Петров. Господин Безлов, чухме Румен Бахов с председателя на Общински съвет. Всъщност, твърдят, те става дума за изключително модерен склад, за изключително така съобразен с най-модерните тенденции в начина, по който трябва да се справят такъв тип съоръжения с опасностите и проблемите. Не търсим ли понякога подвола теле, що се отнася до такъв тип трагедии? Става дума се пак за 4 човека. Аз бих искал първо да кажа, че вашия репортер, господин Бахов, както се изрази, да остане на компетентните органи да решават нещата, а нека той си остане просто репортер.
Добре. Защото се опитва да прави изводи и да казва неща, за които не е сигурен. Господин Петров, след малко към вас. Господин Безлов, дайте да довършим това, което започва. Пак казвам, очевидно, нали, е тежък инцидент. Нали, виждаме какво се случило. Има, нали, хора, които включително починал човек. Така че, нали, не мога да кажем, че всичко е наред с този склад. Той действително изглежда много модерен. Това, което се вижда на снимките, има снимки на собственика, има сателитни снимки, които може да ги видите в Google. Така, действително модерен склад. Въпросът е, нали, виждаме, че имаше серия от взривове. Нали, каква е причината? Разбираме, че има още един склад, в който има 2 тона тротил, който се надяваме, че всичко е добре с него, но нали, разбира се, ще има въпроси разследването. Какви са отговорите? Нали? Не, така като, ако следват процедурата, най-рано утре по това време и даже по-късно може да се влезе да се види. Господин Петров, кога очаквате резултат вие от разследването? Очаквате ли скоро да разберем каква е основната причина, какво точно се е случило и въобще ще има ли наказания, ако се установи човешка грешка, да речем? До този момент нито един от посочените от моя колега, с който правите интервю, складове, дето имало взривове, разследването не е завършило с заключение каква е причината. И заради това смятам, че едно такова разследване е много тежко и ще продължи минимум 2 години. Добре, много ви благодаря. Красимир Петров, полковник от запаса, експерт по боеприпаси, и Тихомир Безлов, експерт по сигурност от Центъра за изследване на демокрацията, ни бяха на гости. Коментирахме актуалната ситуация от последните часове, свързана с взривовете в гара Елин Пелин. Разбрахте, ситуацията там се нормализира. Към момента изглежда, че складовете, съдържащи 2 тона тротилов еквивалент, са обезопасени. Надяваме се, че това ще продължи по същия начин. Хеликоптер на военните облита, ако се наложи, ще полива с вода. Сега реклами.